общият изглед на Вашингтон е мозайка от правителствени учреждения. Министерството на търговията, Министерството на пощите, Министерството на земеделието, Финансовото министерство и Белия дом. Вашингтон е столицата на Съединените щати. Град на правителствени сгради и на паметници. Паметници в чест на хора като Томас Джеферсон. В чест на хора като Абрахам Линколн. Сградите и паметниците се нравеха на Джони, но камъните са безжизнени и студени. Една гора е самотно место, особено гора от колони. Имаше хора, цел милион, но хората, работещи в правителствените сгради, са презаети, поучавани да не разговарят за службата си с непознати. И ето, че пред дирекцията на Народното здраве на Джони се бе отдал единствения му случай. Ах, извинете, моля, моля, няма защо. И тя изчезна, нагоре по стълбите и от живота му. Друга възможност вече не се отдаде на Джони да си има водачка из Вашингтон. Джейн щеше да му бъде отлична водачка. Тя познаваше столицата, усещаше нейния пулс. Тя бе едно от тия момичета на правителствена служба. Жалко, че той не се запозна с Джейн. Тя е типична представителка на стотици като нея. И много я бива за химичка. Джейн нямаше да се хвали много, ако бе разказала на Джони за работата си. Аналитичната химия не е особено привлекателна. Сухо еднообразие, би казала тя. Бутилки, епроветки, миризми и сума отпадъци, които трябва да изхвърляш постоянно, щом като свършиш с един опит и пристъпиш към друг. Не постигаш голями лични успехи, които да ти вдъхват чувството, че завладяваш нови хоризонти. Но почакай, случая с Колумбия миналата година. Реномето на Джейн се бе издигнало тогава. Колумбия се казва една корабостроителница на Атлантическия брег. Злото се появи в работилница номер 4. Отначало Джим не му обърна внимание, че какво е проста кашница за един оксиженист. Но на следващата заран Майкъл го склони да се прегледа, като му разказа за туберкулозата на брат си. Джим най-сетне го послуша и отиде в амбулаторията. Може би докторът ще му даде нещо за тоя бодеж в гърдите. Той каза на Майкъл, че ще се върне след десетина минути. Тепърва, изкачвайки се по скелията на парахода, Джим усети, че свет му се вие. Той нас малко щеше да залитне и падне. Като че ли добре ще е да се прегледа човек.
работа го чакаше. Срокът за строежа на такъв параход е само 30 дни. Трябва да си пази здравето. Не, на Джим ни на ум не му идеше, че това бе нещо сериозно. Но докторът се начумери. Не му харесваше тая кашлица, нито хриптенето в Джимовия гръден кош. Всъщност, докторът силно се загрижи. Не, това не бе туберкулоза, нито нещо хроническо. Но Джим страдаше от остра инфекция. Ела в съседната стая, ще прегледам гърдите ти с рентгенови лъчи. Да, така и предполагах. Белодробно възпаление, виждате ли? Едва е започнало. Момчето трябва веднага да си легне. Ще се върна скоро. Джим може да почака малко, реши докторът. Стотици други работници са в опасност. Трябва да слеза в номер 4. Вентилационната система сигурно се е повредила. Но когато провери тръбата, по която пресен въздух прииждаше в работилницата, той установи, че налегането бе нормално. Странно, изглеждаше в пълна изправност, до суш като другите оксиженни работилници в заводите. Докторът не можеше да си го обясни. Той реши да вземе предпазни мерки. След като нареди всички оксиженисти да си поставят нарочни дихателни маски, той се свърза по телефона с Вашингтон. Те пристигнаха след 2 дена. Вещи лица от службата за народно здраве. Експерти по индустриална хигиена. Своего рода медицински детективи. Те изглеждаха млади, но бяха снабдени с всевъзможни уреди. И правеха впечатление, че знаят какво вършат. Единият започна той да се каже да събира мостри от въздуха, който оксиженистите дишаха през време на работата си. Той напомпа въздуха в една чудновата цев, съдържаща течни химикалии. Другият бе излезъл с майстора на обиколка из заводите. Събирането на въздушни мостри продължи. Този път в необикновени валчести бутилки. Към бутилката бе прикрепена гумена тръбичка, която той пъхаше под носовете на работниците, за да всмуче въздуха. И другият момък бе започнал да събира. Той поиска мостри на проводите, оксиженните карбонати и други материали, употребявани в работилницата. И още повече въздух. Около една наелектризирана игла той завинти стъклена цев. Този инструмент събираше праха и частиците дим, които се носеха във въздуха. Едно духало всмукваше оксиженния дим през електрическия полюс около половин час. Междувременно сбирката от мостри се увеличаваше. При този вид следствие веществените доказателства изглеждат невинни. Тук няма зацапани с кръв дрехи. Тръбните обръчи изглеждат еднакви. Дирите в работилницата беха още по-нищожни. Частичките прах се беха сгъстили по стъклената цев. Те беха видими с просто око. Детективите донесоха трофеите си в главното бюро за индустриална хигиена в Вашингтон. И сега Джейн се залови за работа. На нея бе възложено да разреши загадката в лабораторията си. Първо тя си осигури помощта на колегите си. Тя даде на асистента чудноватите цеви с течни химикали и му каза да измери количеството желязо във всяка мостра. Той е обикновената процедура, от която проличава колко е тежък димът. На другата страна на лабораторията бе готов Шепардовия апарат, който служи за анализиране на въздуха. Този човек можеше да определи дали имаше достатъчно кислород във въздуха, който работници дишаха в една корабостроителница, отстояща на 2000 км. След това беха разпределени мострите на материалите. Някъде в тези мостри се намираше отровата, която рушеше белите дробове на стотици хора. Трябваше да се установи какво и къде е тази отрова. Тъй като че зло се крие в фалически, младата створи със сина, може ли зира? Задачата на Дейн бе да разучи частичките събрани в цета с наелизираната игла. Ако те намерех ровата във духа и в острите, работата им ще да бъде причина. Дайки повина тръбна бръч, реши да търс цинк. Асист направи необходимите изчиния, то водата се изяваше от с химикали. След това трябваше да киселина разтваря жазо. Другата изстрелка бе по-напредна.
Към киселинен фор тя бе била серород, отрови газ. Затворената няма да пусне вредни парения. Ако изпита добие хабял цвет, това ще знак, че вредния пласт цинк. Но тъйки цинк въздуха, Джейн си посри с други чини. Вглеждайки зорково в кината, тя прибави реактив. Ратално разбърваше сме с десетина мили. Отиде да види какво прави асистентът и с железни фор. Той бе ние, че изпата не беха достатъчно гъст. Претонето на тата от един опит свършил един вид и но не е и да положа досията нужни за стигането резултат. Той сигурно е вършил работа хиляди. Бе научен дава на вся мостра най-съсредоточено внимание грижливо. До сега цвет реактива беше вече да се изменил цинка. И ето че се и първата изненада. Сфери смета с една пълна смет и устан, че цветът бе до същия. Но бе, че пънките не държаха цик. И като че ли нямаше нищо предно във въздух, като газов анализ доказа изобилие на прот. Значи сурно бе, че работне в номер 3 не се решаваха. Тога стая игляха желето с един механизм за чувстви, че дори пста въздишка и могла да резултата. Съва везни имате претегапка вода съм, мастилото един подпис. Сега тето бе 11 от 1 грам. Т.е. по желязо, което се обикновен им одобен на работа. Те още не бе мерили отбора. След оли безуспешпити, джеде при друга тичка да прави какво пък тя намерила на ната обра. Поради я пори, стенката ви, че съвсем обикновено галване на цинк обрач. А ин не може мери цинк въздуха. Ва вече запена ребус. Дваво извършени за дава активо половни резултат. Това е моментът учени знава, че е изразходвалата си на живост, нищо не е птигнал. Е, не съвсем нищо. Джин доказан поримо, че лесни вещла не съдържах въздуха, макар че още не знаше какво казваше уственото действие. Него след чаша фе беше необходима. От какво ли се тъй теж момче, съдеше Джейн? Бели подробове бесегнати, това подсваше налично тежък ме, но не ще оловон живак, това тия мет не биха увреда белите му е. И смут е. Придало червет на връх пласт, който наптиве све лъскав. Мм и кадм, те стръбяват за гизиране, но не и навсти тръби. Но чакай, то пък не. Едно смелно съмни хрумване. С кади редко си жат за галция, но къп. Въведна лабрия дори най-елите и съмни хрумвани. Трябва проверят. Ако едно погрешно рото, тресето или сно, ще окаже. Тъй Джей бави малкова сол, към друг страна пръще, а во повторилия опит. То търсейки гми. Пет паче негоден стърсила съдове, но нищо лезе. Сега успе, цветът места си, ровните изпния във въз беха кари, а бе налучва правил път. Подобни лутати та се подла двойнапка. Злото бе успено химичи. Та отговоряваше да се устовери с ектрографа в лабораторията по физик. Пейн поста част от отените прави в сушилна. Спографът в це е фарат, който ма едно вещество такъв на чините му химичи елементи дават във вечерти. Тя пави изсушените праши от два електрически полюс и почнаха да го... След като да се прояви, тя ще да се веди. Получи семка на кай. Пейн изита радно удовлетворение. Джин връчи дода на началка си. Тя му като първо бъркала заради покритите със тръпчи, но че истината причина е кадми. Адми не се свъше на начика. Една милион частица от гма е доста да отрови кубически метър. Изчисления Джейн сочеха 10 пъти по-голямо количество. Га началник зае с този въпрос. Нито той, нито инженерите беха чули пиче кадми потребява оксижениране на метали. Какво се не види там в коя? Той скоро ще знае. Трод не вярна ушите си. Да, ваше работят кадми, оре. Добре ще е да усте откъде иде. Разбира се, ще устаността не вери. Трод призе кадми ответстваше симптоми. Когато знаеш какво тиш лесно,